Мой гост е, казах ви, Красимир Янков, депутат от Българската социалистическа партия, член на парламентарната комисия по вътрешна сигурност и обществен ред. Нали така е новото наименование. Първо, колко депутати бяхте днес от БСП в пленарната зала, защото имаше голям екшен? Само 20 ли? Днес голяма част от парламентарната група бяхме в пленарна зала. Очакваше се като втора точка да се гледат промени в Министерски съвет. Първа точка беше ветото, наложено от президента, промените в административно-процесуалния кодекс, което беше преодоляно само с гласовете на всички парламентарни групи. Нинова каза, че ще останат само 20. Днес тя не беше при народа. Нали? Както каза, ние отиваме част от нас при народа, другите ще бъдат в пленарната зала. Днес не. Днес не. Добре. Очаква се в бъдеще да има посещение. Това не така заяви Корнелия Нинова, но и такова желание има. Дали ще стане явно друг въпрос. Ще говорим за това вето, което беше отхвърлено на президента Румен Радев, но преди това искам да коментирате тази, според мен, поне важна новина. Ахмед Доган е мажоритарният собственик вече на ТЕЦ Варна. Мисля, че преди седмица излезе съобщението, че той има обща фирма официално, той с Румен Гайтански Вълка. Какво става? 70% от собствеността на ТЕЦ Варна стана ясно, че е на физическото лице Ахмед Доган. А знаете, че повече от 20 години е митологията за възможностите на господин Доган и за собствеността, която той контролира. Аз приветствам един такъв ход, да е ясно и прозрачно политиците каква собственост имат. И ако мога да прогнозирам, сигурно като физическо лице ще придобие и друга собственост. Вероятно това е свързано с една оценка, която той си дава за намален капацитет на възможностите му и на влиянието му да контролира собственост през поставени лица. Така че това е добро с оглед на осветяване на реалната собственост на хора, които се занимават с политика. На Ахмед Доган. Какво ми казвате, че всъщност... Ами аз приветствам всички политици да осветят своята собственост, а не само да има слухове. Не, нещо друго казахте вие. Вие казахте, че това вероятно е симптом на това, че Ахмед Доган не може да контролира собственост през поставени лица. Имате предвид мисля. Делян Пеевски или? Така мисля. Не, няма предвид конкретно Пеевски или някой друг, но смятам, че това е ход, който показва, че вече в лично качество иска да контролира собственост, която вероятно до този момент контролира. Това обаче е голямо разместване. А може и да е придобил за съответната сума, за която е продадена от досегашния собственик. ЧЕЗ. Не, да не е Папазов. Да, но той го купил от ЧЕЗ, ТЕЦ Варна. А господин Папазов остава изпълнителен директор в медиите. И миноритарен собственик, да. Регистър. Господин Янков, тъй като 30% се контролира. Добре разбирате нещата, дори под повърхността на политика. Господин Дремджиев, ако има и елемент, който смущава вас, журналисти или обществото, то може прокуратурата да се ангажира, да се самосезира и да провери обстоятелства, при които това се е случило. Придобиването на тези 70% от господин Доган. И това ще е доказателство, че институциите работят неизбирателно с оглед на последните акции, които имаха, а на база на съблюдаване спазването на закона и информират българската общественост съответно за такива сделки, които вълнуват. Защо прокуратурата не би ли трябвало да бъде тази толкова амбициозна, компи? Как се казваше? Днес вие депутатите не можахте да кажете. Най-общо институциите, да кажем. Има институции, които могат. Интересуваме да вашия политически анализ. Добре, прокуратурата и главния прокурор и Компи, и Георгиев и така нататък, те вероятно нещо ще направят. Вероятно. А това
Какво означава? Има ли разместване на пластовете? Политическите, на влияния, евентуално се говори за нов политически субект в България. Това се говори за няколко нови политически субекта. С политика може да се занимава всеки български гражданин, да бъде и общественик и да търси съмишленици за идеите, които има. Кажете ми, притеснява ли ви кандидатурата на Младен Маринов за шеф на МВР? За мен е очаквана кандидатура. Все пак Маринов е израснал в тази строго иерархична система, но едва ли водещо ще е професионализма на министъра на вътрешните работи за бъдещата му работа. Защо казвате, че очаквано? За пръв път човек от системата става министър. Обикновено винаги това е политическо лице и така дори би трябвало да бъде в цивилизованите държави. Първо трябва да отбележим, че това е върха на политическото ръководство. В този смисъл професионално изградения до този момент изпълняващ длъжността главен секретар Младен Маринов вече е и политик. Но второ, МВР е в голяма степен разградено. Хаоса, който има в отделните звена, се е отразил и на качеството на услугата, която трябва да осигури МВР. А това е свързано с прякото наблюдение и ръководене в лицето на Бойко Борисов. Очаквате ли? Тоест, докато Борисов е в управлението, не очаквам МВР да работи съобразно възможностите, които има и да използва капацитета на професионалистите. Добър отговор. Значи вие казвате, че Младен Маринов просто ще бъде прокси на Борисов в МВР. Моите притеснения изразявам. Изключително притеснително е това, което всички знаем, това, което е обявявал Борисов, че той лично наблюдава сектора. Сутрин дежурния по МВР му се обажда, за да му докладва оперативната обстановка. Периодично, седмично той събира политическото, професионалното ръководство на Министерството, ръководството на Държавна агенция национална сигурност, прокуратурата, за да обсъжда състоянието на системата. Иначе, до този момент, Младен Маринов е спомнен бил част от вечерта с белия автобус. Вие си го спомняте от тази вечер, аз си го спомням от преговорите, които се водиха с синдикатите. Синдикатите не случайно обявиха, че няма да дадат и нито ден толеранс, поставят отново исканията, които имат. Тоест, проблема с мотивацията на състава в МВР стои и това е първата задача, която очаквам господин Маринов да реши. Между другото, говорим като предложение и хипотеза, че Младен Маринов ще бъде предложения за вътрешен министър, след като днес имаме едната от номинациите вече отпаднала. Вие изненадан ли сте, че отпадналият Манолев, който трябваше да бъде на мястото на транспортния министър Московски, има такава дълбока биография, да я наречем, която беше извадена, осветена от вестник Капитал. Защото двама бивши него... Значи, не е проблем това, че е син на кмета на Кулата, бивш митничар и така нататък. Двама бивши съдружници на Манолев са проблемни. Едната е разследвана за организирана престъпна група, другият е бил убит. Има и дела висящи или неприключени срещу него за пътно-транспортни происшествия. Една жена е починала и така нататък. Какво означава това, че този човек, който беше замминистър, е предложен за министър, при положение, че тези неща, който трябва да ги знае, ги е знаел? Много набързо бяха предложени тези кадрови смени и риска от грешка или неправилни кандидатури съществуваше. И стана ясно, че Борисов рискува с едни такива бързи промени. Извинявайте, не е така, защото Волен Сидоров, от чиято квота до сега беше Манолев в Министерството на икономиката, каза ми, на всеки може да бъдат така сглобени някакви факти от миналото му и да бъде осветен в лоша светлина. Тоест, Манолев е по-скоро от квотата на Пеевски чрез Волен Сидоров до сега. Сложен баланс и набързо прекорен Министерски съвет. Това казвам аз. И сега следва въпроса
Всъщност, дали не беше удобно на Борисов обстоятелството, че днес не можа парламента да гласува направените предложения. Това не беше ли услуга по някакъв начин от президента Румен Радев? Защото ако той беше подписал указа за освобождаването на Младен Маринов, днес трябваше да бъдат гласувани двамата министри и утре да новия министър, стар замминистър, да усъмне с всички тези проблеми, които днес го накараха да оттегли номинацията си. Аз не знам дали е услуга от страна на президента, но това ясно показва, че има липса на синхрон между работата на институциите. И вина имат и двете институции, Министерски съвет и президентството. А вие в какви отношения сте? Вие имам предвид БСП с президента Радев. И в отношенията, които може да има политическа партия с президента на Републиката. Не, имам предвид по така термометъра на добри, средни, лоши отношения, защото в крайна сметка, след като Корнелия Нинова казва, ние искаме оставка, искаме избори, трябва да дойдат изборите, Румен Радев казва, няма никакъв смисъл. Но все пак вие му подкрепихте днес ветото. Това са различни неща. Когато става въпрос за промяна в законодателството, водещо е дали няма да бъде ограничен достъпа до правосъдие, това, което беше и аргументирано днес. Аз искам да обърна внимание, че включително и опозиционни партии, които обявяват, че са опозиции, като Воля и ДПС, помогнаха да бъде преодоляно ветото. Иначе, по другия въпрос, не мога да определя по някаква скала какви са отношенията на председателя на БСП и президента на Радев, но Радев беше номиниран от Корнелия Нинова лично в БСП за кандидат-президент и БСП направи възможното усилие да има кампания, с която да се стигне до по-голям... Така, вие казвате, че няма голяма благодарност от страна на президента за това, че му подкрепихте кампанията. Аз не се изразих така, но... Добре, да кажем, че аз така го прочитам. Мнението на президента явно е съобразено с виждането на екипа, който той сформира. В неговия екип няма представители на БСП. Господин Янков, ареста на или издирването на семейство Арабаджиеви, ареста на Миньо Стайков, ако върнем малко назад лентата и на Бенчо Бенчев, това какъв е общият знаменател на всичко това? Защото ние започнахме с някакво разместване на пластовете, собствеността на Доган, евентуално може би нови избори и изведнъж тези арести. Нека да проследим какво ще се случи. Иначе ми прави впечатление, че прокуратурата е тази, която е водеща. Даже МВР беше изненадан в някои от акциите. Но не съм запознат с факти и обстоятелства, с които борави разследването и съда. Прави ми впечатление, че най-тежката мярка е потвърдена от съдебни състави при двете разследвания, което ме кара да мисля, че има и доказателства, които са предоставени на съда. Защо сега? На мен ми изглежда удобно срещу зимата, през есента, да има за какво да се говори и да бъде отвлечено вниманието от бездействието кое? На властта. От кое? От бездействието на властта. Това, че Борисов намери финансов ресурс, за да обяви закъсняло увеличение на възнагражденията в администрацията, е похвално. Но то е закъсняло. Хаоса и скандалите в управляващото мнозинство не показват стабилно управление. Вие можете ли да го предложите? Защото, знаете ли, вие казвате, че няма нищо общо с властта. Как така, Миньо Стайков? Не съм казал, че няма нищо общо с властта. Казахте, че това... прокуратурата е водещата. Да, и от друга страна, това помага
в сянка да останат действията на управлението. Добре. Знаете ли какво си мислите? Минус Тайков. Знаете ли какво си мислите? Всъщност вие знаете ли днес какво работи Бойко Борисов? А вчера какво работи? Откри завода на Airbus край Пловдив, заедно с френския посланник. Днес се срещна с министра на външните работи на... Така, забравя. Не очаквам от вас да ми кажете Минус Тайков. Но... Може ли да укрива такова огромно количество ДДС? И това изведнъж да бъде разбрано в края на август 2018. Защото при Минус Тайков в Карнобат беше президентът Първанов. Общо взето има снимки с вицепрезидентката сега Йотова. Ако му извадят архива, сигурно и други снимки ще има, но правим впечатление, че и при двете акции големи суми пари, при условие, че над 30 000 лева се контролират преводи от службите по закона за пране на пари. Странно е, че МВР или Държавна агенция национална сигурност не са засекли всичко това. Движението на пари, което говори за неизпълнение на вменени ангажименти в сектор сигурност. Затова ви обърнах внимание, че водеща е прокуратурата, и деликатно исках да ви обърна внимание, че МВР, службите за сигурност, звената, които трябва да обезпечат тази сигурност, явно, че са проспали. А това означава ли, че главният прокурор Сотир Цацаров играе сол, играе собствена игра? Въпреки, че той каза, че няма да се кандидатира за прокуратурата за конституционен съдия. Независим орган, разследващ държавното обвинение. Той винаги по закон и според нормативната уредба работи с звената, които са от сектор сигурност. Разбрах. Накрая само. Но в функциите им е вменено да имат водеща роля. Това извън, накрая завършвам с един въпрос. Все пак доказателства се събират от МВР. Затова съм по-пестелив в прогнозата как ще завършат тези акции. Арабаджиеви и Минус Тайков. И тези. Защо още не са заловени арабаджиеви, въпреки че е издадена заповед, европейска заповед? Не мога да кажа. Това са данни и информация, с която боравят службите. Възможно и да не са в европейска страна. Завършваме. Благодаря ви, но все пак да ми кажете, вчерашното гласуване за наказателната процедура срещу Унгария и по-точно срещу Орбан, знак за какво е, ако я гледаме от тук от София? Аз не разбирам защо не са изчерпани възможностите, които има диалога, че се стига до безпрецедентно предложение в Европейския парламент за гласуване на такава процедура. Според мен трябва да се използват всички възможни форми, за да не се стига до такива крайни решения в Европейския съюз. Ключовата дума е диалог. Когато Унгария съобразно виждането на жителите на своя народ, правителството защитава някаква позиция, то трябва да има разбиране от другите страни, а не да има такива сериозни санкции, които да стигат до разделителна. Европа е разделена с това гласуване. Това е моят извод. Защото явно, че не всички споделят принципите. Много ви благодаря. Красимир Янков, депутат от БСП.